Здравейте! Измина се много време, откакто качих последния си клип. Факт. Опитах се цяло лято да снимам нещо, имам някакви кадри от моретата, обаче просто не се получаваше. Исках всичко да е перфектно, аз да изглеждам добре, кадрите да изглеждат добре. Да, обаче в крайна сметка аз искам да покажа това, което съм аз, да покажа това, което е живота ми, да покажа да си направя един дневник тук в YouTube, заедно споделен с вас. И вие да виждате тази част от моят живот. Много бях сурова над себе си, затова сега поставям едно ново начало и си казвам, че не всичко е перфектно. Каквото се получи това, аз знам, че на мен лично ми доставя огромно удоволствие, така че започваме на чисто. Предстоят много неща нови за мен. Ако сте гледали по-старите ми видеа, имам някои неща заснети от НСА, защото учех там само един семестър. Обаче след това осъзнах, че изобщо не ми харесва, не се чувствах добре, бях изпаднала в някакви мисли, дали това е за мен, дали това не е за мен. Накрая осъзнах, че не е за мен. Беше ми гадно, доста дълго време, но сега знам, че съм взела правилното решение и в момента ще уча журналистика. Няма да разтягам много тази тема, защото мисля да направя отделно видео, ако всъщност ви е интересно. И тепърва предстоят много нови университетски работи. Отделно отново ще се преместя в София да живея и тепърва предстоят големи изнасяния. В момента работя всъщност, през цялото лято работих и сега тази седмица ми е последна работна и от понеделник официално напускам. Вие видяхте доста голяма част от моята сутрин, обаче аз още не съм закусила, защото исках първо да изведа ето тази шушана тук, нали яйка? И трябва да закусям, след това трябва да отида на фитнес. Моят приятел ме научи как да направя яйцата толкова крими. Трябва самия котлон да е на по-ниски градуси. Аз, примерно, мога го оставям на 3. И задължително бучка масло трябва да сложите вътре, след което не трябва да спирате да разбърквате през цялото време, докато се готвят яйцата. Ето как изглеждат, направо обещавам ви, че много ще ви хареса, трябва да пробвате. В момента се оправям за фитнес и иска да ви кажа, че нещо, което се е променило от последния път, когато снимах видеа, е това, че имам по-голям афинитет към това да се гримирам. И в момента съм в търсене на разни грим продукти. Аз по принцип преди, като по-малка, гледах страшно много YouTube на точно такива влогърки, които се гримираха, показаха всякакви грим продукти, всякакви неща. Много ме кефеше. Продължава естествено да ме кефи, но просто като пораснах и с акнето и с всичко, не се старах да го прикривам, а по-скоро по-бързо да го излекувам и затова не слагах много продукти, нали, върху лицето си, но напоследък просто ми харесва да се гримирам малко повече. Може някой път да ви покажа рутината ми, какво си слагам, какво правя. Все още съм в търсене, както ви казах, на разни продукти. Поръчах си и брутална кутия на Йенгес. За всеки случай се консултирах с дерматоложката ми. Тя каза, че няма проблем и че е много добра марка и ми каза, че мога да я използвам. Така че това ми беше много важно. Но да, сега ще започна грима. Всъщност още нищо не съм направила. Реално ще ходя на фитнес, така че няма нищо, кой знае какво да правя, но все пак малко ще се поправя. Вижте просто докато се гримирам, айката какво прави. Не погледнете. Обикновено, когато има някаква заря или много силен шум навън, или ако гърми, има някаква гръмотевична буря, вали много, нея много е страх. И първото място, за което се сеща, е просто да отвори банята и да тук на душ кабината да застане. Горе-долу така се получи малко. Светлината изобщо не е добре, но имам съвсем лек ежедневен грим.
Събрах се вкъщи и най-хубавото от целия ми пазар, всъщност не е пазара, аз обаче отидох до баба и тя ми даде домашни домати. Искам само да погледнете какъв огромен домат. Просто прекрасен. Сега ще си нарежа даже един. Ще направя някаква салата за обяд, тъй като не съм обядвала, въпреки че вече е 4 часа. Само това, което ядох сутринта преди фитнес, но да. След това мисля да си измия косата, да си направя маската на Йенгес, която ще ви покажа след малко, защото ми е много любопитно и честно казано чаках да започна влог, за да мога да ви я покажа и след това да си я направя. Така че мисля това да се случва и всъщност имам и доста неща за оправяне, като например трябва да извадя сушилнията, трябва да пусна пералня, трябва да изчистя с прахосмокачка, въобще 100 000 неща, просто като нашите не са в нас и трябва всичко да правя, се събират доста такива работи, като се имах предвид, че и вчера бях на работа, и ония ден бях на работа, утре пак съм на работа, въобще да. Гледам, разбира се, Изи е яка, докато ми я чини. И след като свалих маската, както може да видите, съм доста по-сияйна. Само сега трябва да си суша и косата, защото все още е мокра. Пуснах пералня, както видяхте. Оправих едното паране, което седеше в сушилнята всъщност. И какво ще трябваше да направя? Да, сега трябва да изчистя и с прахосмокачка и съм готова и очаквам момчетата да дойдат за суши, всъщност да започваме сушите, защото аз не съм започнала, не съм до никъде. Очаквам моят приятел след малко да дойде и той да го започне, защото той е главният готвач, аз само помагам и нарязвам нещата, всичко останало е от него. Тръгнала съм да извеждам Майя, обаче забравих да ви кажа, че се почувствах толкова по-добре след като отидох на фитнес. Не бях ходила, май го споменах от 2-3 седмици и просто се почувствах толкова горда и толкова добре. Сега се чувствам добре. Да, изморена съм, но естествено си заслужава, така че това е вашето напомняне да ходите на фитнес, пилатес, на каквото си ходите или дори просто да си направите така 10 000 крачки за деня и да се разходите в парка. Пак върши работа със сигурност от това просто да лежите. Как е? Този път оризне екстра, все едно сме се го поръчали. Браво. Значи... Много е добре, верно. Добро утро от мен. Твърде е радвам, за да ви говоря каквото и да било. По принцип съм от 9 на работа, обаче в 7:30 имам записан час за педикюр и трябваше да стана още по-рано в 6 и нещо, за да мога да изведа преди това Ая и да се оправя и да тръгна. Часът е, сега ще ви кажа, 7:26. Писахме си с педикюристката, че без 15 ще се чакаме в салона, което е супер. Имам точно 15 минути да стигна. Обаче е много рано, хора. Аз направо толкова рано отдавна не съм ставала. За мен рано е да стана към 8 горе-долу. Обаче към 6 не ми се беше случвало от доста време. Пък сега като е лято гледам да не ставам чак толкова рано, освен за работа, но аз съм от 9. В смисъл, първата ми смяна е от 9, така или иначе. Това е максимума на рано, което си причинявам, обаче сега се налагам.
Пристигнах на работа, както видяхте вече. И сега изчаквам още малко време има и отварям магазина официално. Отваряме в 10, но идваме в 9, защото трябва да се почисти магазина. След това ще чакам втората смяна. Мразя, когато съм сама първа смяна, защото няма с кой да си говориш. И на всичкото отгоре днес си забравих и слушалките и просто чаках да откача. Предпоследен ден ми е. В момента има много голямо намаление на абсолютно всичко. В същото време се изважда и нова стока, имаме доста нови есенни неща. Магазинът тотално се пренарежда, докато бях в отпуска са пренаредили дамското, в смисъл дамското, нали, дамските дрехи са най-много в магазина, имаме детско и мъжко и дамско, но дамското е най-много и просто като дойдох онзи ден за първи път на работа, след отпуската и направо не може да позная магазина, беше ми супер странно и сега докато науча пак кое, къде, какво е, ще взема да си тръгна, така че то няма смисъл. Общото почти всеки месец има някаква нова визия на магазина и всичко всеки месец е на различно място. Особено когато разнасяш, например, пробната и съответно, нали, трябва да оставиш нещата там, където са си и докато намериш там, където са, направо по някакъв път може да те побърка. Аюя! Да бяка! Какво си взела? Я да видя. Какво ми носиш? Я да видя какво е това. Какво? Чакаш ли ме? Не, цял ден ме чакаш, а? Цял ден ли ме чакаш, Айка? Красавица. Кажи здравейте. Здравейте. И прибрах се от работа. Сега извеждам Айката, защото най-вероятно е обладняла. Много е обладняла, нали, Айчо? Нали, Айка? Ще я водя да потича малко. Надявам се да има и някакви други кучета да си играе, защото вчера я пуснах да тича и нямаше огромно желание да тича, честно казано. Не знам защо. Да, но като има други кучета и много обича да си играе с тях, обаче напоследък не може да засечеме никоя кучайка, нали? И после сядам да гледам сериала, новия епизод, нямам търпение. Днес моят приятел няма да идва в нас, така че съм сама с Айката. И... Добро утро! Вчера нищо не съм снимала, защото бях цял ден на работа и беше горе-долу едно и също. И нищо, кой знае колко интересно. Но днес е денят на сватбата, на която сме вечерта и в момента е почти 8. И аз съм си записала час за фризьор, защото така и така трябваше да се подстригвам и реших направо да го съчетая с сватбата и просто нещо ме накъдрят да съм малко по-официална. И всъщност какво ще правя днес? Имам доста задачи в къщи, трябва да изчистя доста. Предстои дълга вечер, а пък утре съм на работа от 11, поне от 11, което пак е по-окей, защото ако беше от 9 нямаше да стане, сигурно нямаше да мога да стана, не знам. Нямам търпение най-вече да си облека роклята, като не съм я носила още до сега, защото си я купих специално за сватбата, мисля, че ви споменах. Косата ми е просто на егати огромните вълни, просто защото нямам... Мама ми е взела тази четката, с която всъщност се суша, за да я поизправя малко и сега трябва да помогнат в салона с това. Вече почти закъснявам, така че ще тръгвам. Готова вече с прическа.
Само да издържи до вечерта. Поне така се надявам. Но косата ми имаше огромна нужда от подстрижка. Направо беше много зле, но кадриците много ми харесват, много добре стана. Прибирам се в нас и честно казано ще ви снимам най-вероятно вечерта, като тръгна да се оправям, защото няма какво друго горе-долу да снимам. Днес мислихме да ходим на разходка с кучето, с Айката и с моят приятел, обаче не знам дали ще се стигне до там, защото, както ви казах, имам много работи да правя вкъщи. Така че по-скоро най-вероятно днес ще бъде главно сватбата. И така. Официално времето за оправяне настъпи. Надявам се така да се виждам добре, защото не знам по друг начин, нямам подходяща тоалетка тук в нас, за да може да се вижда по-добре, но се надявам, че ще виждате горе-долу. В септември сега започвам и отново да ходя на лазер. Смятам да бъде този път по-ударно и да бъда по-постоянно и по-често да ходя, за да може вече официално от до година лицето ми да се изчистило доста и да бъде по-добре. Много любим продукт ми е ето този. Само не знам дали ще види, на Миша. И мисля от него да си сложа. Всъщност истината е, че аз имам точно един фондиотен, който е на Sephora, мисля, че и се го бях взела много отдавна и съм го използвала точно 3 пъти и то си го бях взела, за да бъде по-покривен за баловете, когато бях. Горе-долу за тогава го използвах и от тогава не съм. Всъщност още е тук, нали, но не знам изобщо дали сега ще е моят цвят, защото имам тен. Доста добре покрива, сега ще сложи коректор, нали, ще се оправят нещата, но е много приличен и не е нещо прекалено, защото много мразя фондиотените, аз затова не ги използвам, защото те имам чувство, че правят някаква маска върху лицето, въпреки че на Sephora много ми харесваше, обаче някак си седи по-тежко върху лицето и все едно имам тонове грим, аз точно това избягвам да се случва. И мисля да сложа от ето този, имам само дали ще се види на Lancome. Да видим. Аз съм го изпробвала точно един път и не съм сигурна как ще... реално как ще седи, но се надявам да е добре. Тъй като нямам нещо, което да ме почертае скулите, мисля да сложа от ето този по-тъмен фондиотен. По-тъмен коректор на Maybelline. Скоро си го взех, обаче не си оцелих цвета и ми е доста тъмен. Така, останаха още някакви стъпки, един от които е любимия ми вече руж. Честно казано, не обичам да си... Не обичам да си слагам някакви сенки. Имам и очна линия, се бях купувала отново покрай баловете, обаче някакси не знам, не се възприемам толкова. Ще използвам един хайлайтер, който честно казвам не знам откъде е, не е някаква известна марка, но пък много ми харесва. Всъщност последното нещо, което за мен лично е най-важно, е да се извия миглите и да си сложа спирала. Използваме тази спирала на Maybelline, тази ми е най-любимата от тях, брутална просто. Искам просто да погледнете огромната разлика, смисъл аз е така като гледам и то направо вау. И отивам да се обличам. Вече съм официално облечена, ето е и роклята. Не знам колко добре ще се види. Чакайте малко да мръдна надолу, ето я. Отзад е с гол гръб, много е яка. За първи път между другото нося точно такъв тип рокля, малко по-флорална, малко по-цветна, зелена, даже никога до сега, абсолютно никога не съм носила. И тук дойде и важния момент какво ще си сложа като колие. Мисля да си сложа буквата М, сега ще ви покажа. И всъщност няма да го сложа случайно, това ни го подари, само така мисля, че ще се види. Това ни го подари всъщност и булката на нейното моминско парти и смятам, че ще е много сладко да го нося на сватбата. Сега ще видим как ще седи. Ето го и него. Изглежда доста добре. Мисля да си остана с него. Смятам, че седи много добре. Обици мразя да нося, така че мисля да не си слагам. И сега единственият проблем остана с косата, която от сутринта е вързана и... Не, има още останало нещо от нея, но не напълно. Не ми я скъси кой знае колко, но ето е отзад. И като цяло се паства с вайба на роклята. Така, обувките също са доста важни, тъй като нямам нещо в такъв флорален мотив. Ще
си обуя ето тези, които са сребристи, не знам дали се вижда, да. Имам едни, които са по-светли, обаче са ми супер неудобни. Нося ги на момийското парти, направо много ме заболяха краката, сега ще ви покажа. Ето тези, които може би малко по-добре ще си пасват с роклята. Обаче си мисля да остана с тези, просто защото са ми по-удобни. Колко станах висока? Вие виждате ли докъде са? Защото статива съм си го сложила. Чакайте, сега ще ви покажа. Оп. Ето ги с обувките. Мисля, че са горе-долу окей за роклята. Не! Забравихме нещо много важно. Молив за устни момент. Всъщност самата истина е, че отскоро се научих да си слагам молив. И то даже според мен още не съм се научила много добре да си слагам молив, но това е положението. Така. Добре, мисля, че вече официално сме готови. Това ми отива в чантата. Това е завършената визия. Ая отзад нещо прави. Не знам какво прави. Милата не иска да си ходя и беше застанала преди малко така пред вратата и пазеше, за да не стръгна. Много е сладка. Ето се!